Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен. Кухнята – много важно място във всеки дом. За много жени това е свещено място. За някои мъже също. От това каква атмосфера цари на вашата кухня, зависи не само от качеството на храната, която се готви там, но също така зависи уюта и благополучието в целия дом. Направете си за кухнята такъв амулет. Вземете малка безопасна игла и малко червено манисто. Нанижете манистото на безопасната игла и я затворете. Безопасната игла и манистото обязателно трябва да са нови. Светло време, стоейки на кухнята, направете следното. Отворете безопасната игла и я поставете на дланта на лявата си ръка, а с дясната длан я покриваме. Обръщайки се към иглата и манистото, казваме следните думи. От злото огради, с добро награди. След това безопасната игла я закачете на пердето в кухнята, закачете я така да се вижда, но да не се набива на око. И всеки път, когато случайно погледнете към амулета, произнасяйте този заговор. И нека този амулет да си стои там винаги, не е нужно да го сменят. За времето този амулет ще набира сила. Благодаря, довиждане, до следващия път.